Здравейте! За коронавируса с любов. Ще ви разкажа малко от моите мисли на тема коронавирус и какво смятам аз, каква е моята гледна точка за коронавируса, за случващото се. Вчерашната история, дойдохме със семейството ми на остров Тасос. Имаше голяма паника цялата седмица. Сега сме началото на юли месец. 11 юли, за да бъда по-точен, 2020 година, и цяла седмица всяваха паника как не може да се ходи до Гърция, големи опашки, не ходете. Вчера всъщност отидахме на границата и минахме за 5 минути, не ни направиха тест, но много хора правиха, точно на нас не ни направиха, имахме късмет може би. И днес разбирам по новините, че в момента има огромни опашки навсякъде на границата. Тоест нещата се сменят супер бързо и супер динамично около ситуацията. Но разбира се, ходенето до Гърция не е най-големия проблем за хората. Но какво си мисля, защо се случва този коронавирус? Приятели, избягвам всички истории, които до сега са се изговорили. Искам да синтезирам цялото нещо в кратко послание. За мен лично коронавирусът е абсолютен инструмент за влияние над масите. Сега ще питате кой иска да влияе над масите. Отговорът е очевиден. Моментно управляващите искат да влияят на масите. Богатите фамилии, които седат зад много от тях, всъщност моментно управляващите са просто едни марионетки на богати фамилии, бизнеси и така нататък, които ги използват, за да продължават да бъдат все по-богати и все по-влиятелни. И всъщност истината е, че коронавирусът е инструмент, чудесен инструмент за влияние над масите. Пряко, бързо влияние с цел да се случват нещата така, както те искат. Давам ви пример. Отваряме границите, хората правят едно нещо. Затваряме границите, хората правят друго нещо. Искаме паника, пускаме много тестове, много положителни. Искаме успокоение, спираме да тестваме, малко хора разболели се. Истината с коронавируса е, че това е просто една история, приятели. Коронавирусът не е нищо, освен една история. И в човешката история е пълно с истории. Дори това не е толкова фрапираща история. Имали сме история с Втората световна война, с Първата световна война, с много други пандемии, с холера, с чума. Ако те хване чумата, за 24 часа се стопяваш и умираш. Така е било преди години. Сега в момента не е точно така, но винаги става въпрос за истории. Тази история ще мине. Тя дори не е най-тежката. Но ключовото в тази история е, че това е невероятно работещ инструмент за манипулиране и за насочване на масите. И как се прави това нещо? Това се прави на базата на страха. Страхът е един от главните инструменти за манипулация. Какво можем да направим ние, като хора, които не искат да бъдат манипулирани, като хора, които искат да бъдат свободни? Всеки човек иска да бъде свободен, никой не иска да бъде манипулиран. Ние може просто да не се подаваме на влиянието на страха. И така ще бъдем свободни. И така ще можем да използваме тази криза, вместо да бъдем използвани от тази криза. Не е нужно да гледаме новини. Може веднъж на няколко седмици, ако искаме да разберем нещо специфично, ако искаме доза страх, ако имаме нужда от доза страх, да, може да гледаме новини, но има много форми за това да се образоваме, избирателни форми, за това да се информираме какво се случва. Не е нужно някой да ни подава точно от какво да се страхуваме и точно какво да мислим следващите часове. Коронавирусът е просто една история, която ще отмине. Коронавирусът в момента се използва
от управляващите насякъде по света, то е един чудесен инструмент за тях. Първо, да прикрият белите, които са направили, ако са направили такива. Второ, да впуснат и да впият корени във властта повече, сега е тяхното време, и съответно до всички материални облаги, икономически и така нататък. Влиянието им, който управлява в момента, има много влияние, защото управляващия решава много лесно в момента къде да ходиш, какво да правиш, какво да не правиш. Коронавирусът е перфектният инструмент за управление на масите. Перфектният инструмент за управление на масите. На глобално ниво, не само в България, не само в Гърция, не само на Тасос, навсякъде. И от нас индивидите обаче зависи дали ще се подаваме на този инструмент, който е базиран на страха, или ще имаме вяра, ще действаме, ще вдигаме бизнесите си, ще сменяме бизнесите си, ако се налага, ще се раздаваме в работата си, ще се подобряваме или ще сменяме работата си, ако се налага, зависи в коя зона е. Ще растем личностно, защото тези трудности, които са пред нас, ни позволяват да растем личностно. Ще помагаме на другите хора, ще служим на другите хора. Сега е, в момента е чудесна възможност за служене на другите хора. Човек може да бъде истински щастлив само когато служи на другите хора. Ние сме създадени да служим един на друг. Защо? Защото сме социални същества. И няма как да бъдем социални същества, ако не се научаваме да служиме един на други, да служиме на обществото. Правя това видео с цел да изразя моментното си наблюдение над ситуацията и да предам едно послание, че не е нужно да се подаваме на страха и на притеснението, защото тези постоянни промени, давай маски, махай маски, давай граници, давай КПП-та, махай ги, това може, това не може, онова може, това създава едно напрежение в нас хората, колкото и да сме корави, и ни прави много, много лабилни над това, което влиятелните решават да направят. Затова, приятели, не се поддавайте. Вируси винаги ще е имало, вируси винаги ще има. Смърт, ние сме смъртни, всички ще умрем един ден. Това със сигурност ще стане. Не е нужно да е днес, може и днес да е, но идеята е да се раздадем на максимум всеки един ден. Всеки ден трябва да се раздаваме на макс, да даваме най-доброто от себе си. Не да чакаме да отмине коронавируса, за да направим нещо. Сега е момента. Коронавирусът е просто една история, която утре дори ще бъде игнорирана, дори ще бъде с много, много малко значение и тежест в умовете на хората. Замислете се колко по-тежки неща вече не се говори за тях и вече са забравени. Същото ще стане и с коронавируса. И не забравяйте, че това е инструмент за влияние над масите. И ако искате вие да живеете свободно в съзнанието си, не позволяйте на страхът да ви завладява, гледайки постоянно телевизии, постоянно мислейки по темата, постоянно притеснявайки се какво ще се случи, защото истината е, че животът продължава, всичко е наред. Въздух, море, планини, който има желание, може да прави чудеса всеки ден и да дава максимума от себе си, служейки на другите. Точно и това е целта на това видео. Искам да предам доза надежда и доза успокоение на хората, които в момента се притесняват, чувстват се жертви на нещо, което дори остава неразбираемо толкова време. Моето просто послание е, че коронавирусът е една история, която ще остане дори незначима в нашата история. Не отлагайте почивката си. Не отлагайте пътуванията. Не отлагайте важната работа. Не отлагайте нещата заради това, което сте гледали по новините. Не се водете толкова много от страха. Когато решите да правите нещо, запитайте се, това на базата на страх ли го правя, или на базата на предизвикателството в мен.
От страх ли действам или от мотивация да свърша нещо добро за другите и по този начин и за себе си? Хубав ден, приятели, и до скоро!